След Божия трон, Бог създаде небесата. Цялата хвала на Бога, който създаде небесата и земята и създаде тъмнината и светлината, но тези, които не вярват, смятат другите за равни на своя Бог. Цялата Вселена първоначално е била една голяма маса, която е наречена първична мъглярина. Учените казват, че преди да са се образували галактиките във Вселената, небесната материя първоначално е била под формата на газообразна материя, огромна газообразна материя или облаци са присъствали преди формирането на галактиките. Тогава той се насочи към небето, докато беше дим. Той каза на него и на земята: ела, в битието, волно или неволно. Те казаха: ние сме се събрали с желание. Тогава се случи голям взрив. The expansion of the universe is accelerating. Do you believe in God? Me? Creator? The universe brings with history. Just because you can't explain something doesn't mean you can explain it. Finding the answer has become one of the greatest quests in modern science. Just a few years ago, we were trying to measure how much the universe is slowing down over time. It makes sense, right? An explosion happened a long time ago, the Big Bang. Some believe that we are aliens. No se trata de momias, se trata de cuerpos que están íntegros, completos, que no han sido manipulados. Now the question is, you are not able to communicate with them, you are not able to talk to them, you are not able to. But you will. There's just no evidence. And this is why religions are faiths. I look for that in the universe and I don't find it. So I remain unconvinced. But if you've got some good evidence, bring it, bring it, bring it. През 1927, в Католическия университет в Льовен, Жорж Лемет открива, че е имало експлозия, която е довела до образуването на галактики. След това те се разделят, за да образуват звезди, планети, Слънцето, Луната и така нататък. И по-късно го кръсти големият взрив. Бог каза: нима невярващите не виждат, че небето и земята са били съединени като едно цяло от творения, и после ги разделихме. На 17 септември 1912, Вестослайфър получи първата радиална скорост на спирална мъглярина, галактиката Андромеда, използване на 24-инчовия телескоп Лоал Обсервитори, Аризона. Той последва с още доплерови смени и написа поредица от документи, установяващи, че големите скорости, обикновено в рецесия са общо свойство на спиралните мъглярини. Тези ранни, червени премествания бяха признати за забележителни от Слайфър и бяха критични за откриването на това, което в крайна сметка беше наречено разширяващата се Вселена. В 1915 Алберт Айнщайн формулира своята обща теория на относителността. Общата теория на относителността е теория, която описва движението на обекти в случаи, когато гравитацията играе важна роля. Въпреки че общата теория на относителността предсказва разширяваща се Вселена, Айнщайн беше толкова съпротивляващ се на идеята за разширяваща се Вселена, че въведе математически фактор, известен като космологичен фактор, към неговите уравнения за възстановяване на статична Вселена. През 1917 Вилем де Ситър намери решението на уравненията на полето на Айнщайн, показа, че една почти празна Вселена ще се разшири. По-късно той и Айнщайн намериха решение за разширяваща се Вселена без кривина на пространството. Година 1922, руският и съветски физик Александър Фридман създаде пионерската теория, че Вселената се разширява, управляван от набор от уравнения, които той разработи, известни като уравненията на Фридман. След теорията за големия взрив, Едуин Хъбъл най-накрая откри разширяващата се Вселена. 1929 година. Хъбъл беше напълно преосмислил нашето място във Вселената. Не само беше дом на милиони други галактики, но самата Вселена също се разширяваше, противно на досегашния възглед за статична Вселена. Хъбъл в крайна сметка доказа, че галактиките всъщност се отдалечават от нас,
чрез изучаване на светлината, излъчвана от различни галактики, Хъбъл откри, че светлината изглежда изместена към червения край на спектъра. Стана ясно, че нашата Вселена непрекъснато се разширява навън, и всички галактики, намиращи се в него, се отдалечаваха една от друга. Това явление, известно като червено отместване, фундаментално наблюдение, сега известно като закон на Хъбъл, идеята за разширяваща се Вселена е ключова основа на теорията за големия взрив. Наблюденията на Хъбъл предоставиха най-ранната представа за произхода на нашата Вселена. Бог каза, ние построихме небесата с сила, наистина сме в състояние да го разширим. И така, как е възможно да се споменава експлозията и разширяващата се Вселена, когато дори телескопът не съществува, и хората от онова време дори не мислят за това? Това е Бог, кой изпрати послания и знаци за следващите поколения. И там е приблизително 70% от масата на междузвездното пространство. Среда се състои от единични водородни атоми. По-голямата част от останалата част се състои от хелиеви атоми. Бог каза, Бог е познаващият невидимото, не отсъства от него е теглото на атом в небесата, или вътре в земята или каквото е по-малко от това или по-голямо, освен че е в ясен регистър. Което също означава, че е възможно да съществува нещо по-малко от атома, и съвременната наука е открила сега, и той ги завърши като 7 небеса в рамките на 2 дни и вдъхна на всяко небе своята заповед. И украсихме най-близкото небе с светилници и за защита. Това е решимостта на възвишение в могъществото. Знаещият, той каза 7 небеса. Нямаме представа къде свършва. Дори учените казват, че всичко, което знаем или откриваме за целия космос, е много малко, и ние вече знаехме преди, че къде е Бог, курсите, и колко огромна е Вселената чрез тях. Небесата са създадени преди земите, и небесата бяха създадени за 2 дни от дим. Времето в светите стихове е различно от времето на Земята. Някои казват, че един ден в свещените стихове е равен на 1000 години за човека. Някои казват, че един ден е равен на 50 000 години. Някои казват, че означава периоди, и е непредвидимо, защото е неизяснено. Пространството извън организираните астрономически системи порано се приемаше за вакуум. По-късно астрофизиците откриха наличието на мостове от материя в междузвездното пространство. Тези мостове от материя се наричат плазма и се състои от напълно ионизиран газ, съдържащ равен брой свободни електрони и положителни иони. Този, който създаде небесата и земята и всичко между тях, наличието на междузвезден галактически материал, или всичко, което е между небесата и земята, е по-лесен за разбиране в наши дни от хората от онова време. Има толкова много царства в небесата. Лоу е Махфус, Сидратул е Мунтаха, Бейтул е Мамур, Айдзейен, където душите напускат след смъртта, Слънцето, радиацията, всички те са над нас. Бог каза, и направихме небето покрив, безопасно и добре охранявано, въпреки това те отблъскват знаците му. Година 1609, германският учен Йоханес Кеплер каза, че не само планетите се движат по елиптични орбити около Слънцето, те също се въртят около осите си. Бог каза, той е, който създаде нощта и деня, и Слънцето и Луната, всички плуват заедно, всеки в своя заоблен ход. Всъщност, Слънцето пътува през космоса с приблизително 150 мили в секунда и отнема около 200 милиона години, за да завърши една революция, около центъра на нашата галактика Млечен път. Бог каза, не е позволено на Слънцето да настигне Луната, нито нощта може да изпревари деня, всеки плува по него в собствена орбита. И Бог създаде Земята. Изграждането на небето отне 2 дни, и Земята отне 6 дни. И така са се образували Земята и Луната.
също така е вярвал от поранна цивилизация, че Луната излъчва собствената си светлина, но науката сега казва, че светлината на Луната е отразена светлина. Бог каза, благословен е онзи, който създаде съзвездия в небесата, и постави в него лампа и луна. Даващи светлина. Не смятате ли как Бог е създал 7 небеса на слоеве, и направи луната в него отразена светлина, и направи слънцето горяща лампа, той е, който направи слънцето блестяща светлина, и луната производна светлина, и определени за него фази, за да познаете броя на годините и сметката на времето. Бог не е създал това освен в истината. Той описва знаците за хора, които знаят, хората са вярвали, че Земята е плоска. 350 пна. Аристотел е сред първите, които признават факта, че нашата планета е кръгла сфера. Той наблюдаваше лунни затъмнения и забеляза, че само кръгла сфера може да означава кръгла сянка. След това около 240 години пна Ератостен го открива. Откритието му, че Земята е сферична, помогна да се положат основите на съвременната астрономия и география. След това Коранът разкрива, че Земята не е точно кръгла, а с овална форма. Бог каза, и Земята, освен това, той направи яйцевидна форма. Година 1514, практическа демонстрация на сферичността на Земята беше постигната чрез обиколното плаване на Фердинанд Е. Магелан и Хуан Себастиан Елкано. След това 1597, Франсис Дрейк е първият човек, който доказва, че Земята е сферична, когато я обикаля с кораб, и 1697, Исак Нютон разсъждава, че Земята не може да бъде перфектна сфера. Исак Нютон пръв предложи, че Земята не е идеално кръгла. Вместо това той предположи, че това е сплескан сфероид. НАСА казва в 2017, въпреки че нашата планета е сфера, не е перфектна сфера. Our American way of life. Isn't it grand? Peace, freedom. През 1960, Франк Дрейк извърши първия експеримент сетив търсене на извънземен разум, и сега хората са открили в каменелости на неизвестни същества и хора, които твърдят, че са УФОС на няколко места, и от неговите знамения са творенията на небесата и земята, и това, което той е разпръснал в тях от създания, и той, за събирането им, когато пожелае, е компетентен. Има живот, различен от Земята, има толкова много същества, които все още не познаваме, все още не сме се срещали. Бог каза, и той създаде конете, мулета и магарета, които да яздите, и като украсени, и също така той създава това, което все още не знаете. Може би в небесата и земята съществуват някои същества, които не знаем за тях, нито отричаме тяхното съществуване. Учени като Стивън Хокинг вярваха, че има животи, различни от Земята, някъде във Вселената. Той ясно вярваше, че извънземните са истина. Дали е трудно да се намери? Но е възможно. През 2017 намерен е мексиканският уефолог Хайме Мусан, 2 мумифицирани тела на неизвестни същества в линиите на Наска, и през 2023 мексиканското правителство ги разкри пред света за първи път, казвайки, че са на повече от 1000 години. Коранът е най-голямото чудо, на което сме били свидетели, така че как бихте могли да отречете съществуването на Бог и неговите послания? Ние току-що обсъждахме за небесата все още. Какво да кажем за Земята? Ами ако тези същества не са от външния свят, но те съществуват на Земята, има толкова много истории и мистерии на Земята. Смея да знам. Това е само началото.